Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод, където ще се потопим в светът на VR-а и ще бъдем Спайдърмен. Дали ще се справим като човека паяк или ще се провалим на животно, предстои да видим. Разбира се, вие ако желаете още игри на VR-а, не забравяйте да щупите лайк бутона, като нека минем 5000 лайка. И ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да получавате известия, когато качвам. А това, разбира се, при мен е всеки ден. Без да губим повече време, нека започваме! Вау! Добре, това изглежда много готино! Здравей! Питър Паркър! Паркър Питър! Имаме How to Play! Еми, нека го пробваме! Имаме различни видове паяжина, меню... И това е. Добре. Комфорт мод. А какъв е некомфортния мод? Не знам. Сета, да започваме! Ехо! Много е тъмно тук! Уууу! Добре, добре, добре. Проба. Я да отворим... А! Това ме сканира! Само не знам защо играта няма звук. Уау! Това е толкова реалистично! Мама мия! Добре, определено се чувствам някъде извън стаята ми в момента. Само да проверим защо нямаме звук. Може би самата игра няма звук? А! Дойде си! Така. Ами, да продължаваме! Така... Може ли да си взема костюма? Уу! This suit is designed to fit your specific dimensions. Аз съм Спайдърмен! Please review the fit and finish in the reflective surface. Искам да пръскам паяжина! Псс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 сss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 
А, готино. I can show you some of the other functions of the suit. И сега трябва да попръскаме малко мишени. Така. От крака. Try hitting that bottle. Добре, това е много готино. Yes, yes, yes. Майко мила, ще опръскам всичко. Може ли отдолу? Пикая пая жина. Добре. А. Това даме някакъв мой костюм. Мога и да пукам балони. Унищожил съм 8 от 15. Така. Пако. Имаме си и мишена, което ми помага. Иначе ще да е наистина доста по-трудно. 14 и това е последното. Готови сме? Ей, най-добрите сме. Така. А, оценка Б. Което е петица все едно. Ти е баваш ли се? Бях много точен. Така. Пръс. Това са ни различните видове паяжина. С кое трябва да пръскам. Май не е това, другото. Някаква огромна топка, която експлодира. Добре, това го оцелих. Ето там. Пляс! Айде, айде! Бум! Майко, този стол къде изхвърча? Ето там трябва. И ето тук. Добре, готови сме. Само трябва да чакаме да експлодира. Идеално. Тук каква ми е оценката? Отново. Това е защото няколко пъти пробвам и да. Това автоматично ли ми ги превключва? Това трябва да дърпам, нали? Майко мила! Това къде го хвърлих? Добре, де там какво трябва хвана? Гумата ли? Аз не... А, бидона! Аба! Готово! Или топката. Постера! Добре. Едни и същи ли са ми? На двете ръце мога да съм едновременно с различни. Добре. Оп. Оп. Яба даба ду, това не може да се скъса. Ама го направих, де. Хващам това. И хванах различни дъски обаче. Да си се не види. Добре, това го скъсах.
А то постерите, да. Да, ги разкарам. Не го оцелих. Демит. Тука пак ще получа ниска оценка. Тови сме, ей! Най-добрите праскачки. Напая жина. Оценка Б. Отново. О, шит. О, шит. Тия ще мърдат. Две наведнъж. А, лавото нещо не пръсна. Колко стана? Само едно. Бам. Оценка 6 плюс искам. Yes! Шестица. О, да. О, да. Ча-ча-ча-ча-ча-ча-ча-ча. Там нещо експлодира. Alien energy readings are coming from your location. Мога да гледам на какъв режим съм. There is a crane 400 feet above you. Engage web sling to ascend. Уху! Време е да полетим! Тук е! Много страшно! Вай! Вай! Alien energy sources within sight range, determining cause and sending a drone to get a trace. Вижте го! Той е лош! Какво правиш ти, бе? Не! Вай, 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 вай! Source of alien energy is getting closer. 100. Ела насам, ела, ела! Ела да те бие едно в едно! О! Разкари се, бе! Топка! Лицето ти! Майко, не мога да го оцеля! А! Ударих нещо! Микрофона! Чакайте! Това маяк ще убие невинните граждани! Къде трябва да го? Чакай! О! Спасих ги! Crane stabilized. Добре. Така. Vulture is getting away. Please follow the waypoint on your visor. Идваме насам! Уху! Добре. Някаква реклама. Благодаря. Ехо! Ще се махнете ли от тук сцени? Това беше туториала. Така. Аз забравих, че това е туториал. Изкарах си акъла, викам си край, това приключи. Сега вече... Не! Може ли да се хвърля от тук? Това е само VR експириенса на Spider-Man. Какво да ви кажа, освен че останах малко, може би разочарован. Наистина очаквах да се бия с лошите. Поне малко да се пораздвижа повече. Реално това е цялата игра, ако не се лъжа. Я чакайте малко, защото нали излезе някаква мазна реклама, която е за играта уж. Най-новата, която излезе ремастърд версията на 12 август, не поддържа VR. Преди това има някаква друга, която отново е 100 лева и е на 18 ноември излязла. Също чакайте, 18 ноември, то още не е минал, значи предстои да излезе. Отново няма VR. Spider-Man на Lego, мисля, че тук няма смисъл да пробвам. И Spider-Man, който е VR, е единствено този, който играх аз току-що. Реално той ни дава първоначалните стъпки и ни обучава какво е да си Spider-Man. Да, готино беше, обаче за съжаление твърде кратко бих казал. Не знам, отивам да плача някъде. Така, със сигурност това няма да бъде последната VR игра, така че не оставайте разочаровани. Хареса ми играта, мога да пръскам, да стрелям, да гърми, да дърпам, да се катеря. Нямам много свобода да ходя наляво и надясно. Аз в интернет обаче съм видял, че има една VR игра, която е с Spider-Man и може да се ходи свободно. Ще трябва да се поразровя и да я намеря коя е точно тази игра. В принцип не се казва Spider-Man, защото аз очаквах да бъде тази игра. Ако вие се сещате за нейното име, може да ми напишете долу в коментарите. Освен това, скоро ще има една изненада, защото ще излиза Among Us VR. Кои хора ще се съберем да играем, ще остане като изненада.
Разбира се, ако този епизод ви е харесал, макар и толкова кратък, не забравяйте да разчупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моя канал, за да ме следите всеки ден. Линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай и до скоро!